Телевизия Европа, свободна зона. Сега ще насоча вашето внимание към едно предстоящо събитие. То е определено за 14 часа днес след обед в Националния дворец на културата в Перото. Ще бъде проведена конференция на тема «Консервативни ли са българите?». Основен организатор е Института Иван Хаджийски. Мой гост по темата за това дали е автентичен консерватизмът на българите е политологът Първан Симеонов. Между другото, една тема, която обвързва както оценка на традиционни ценности, така и ги пречупва през актуални събития, които неизбежно ще трябва да бъдат определени като поведение на българите в качеството им на избиратели и през такива категории, като консерватизма. Добре дошли, господин Симеонов. Добре заварили. Сравнително отскоро се заговори особено активно за консерватизъм. В някаква степен дори хора, които са настроени с така по-ярко чувство за социален хумор, биха си казали след 9 септември 1944 година нахлува комунизма, сега нахлува консерватизма. Но въпреки това, има ли нещо, което да прави консерватизма автентичен за българите? Има няколко белега, които наистина свидетелстват за нещо, което накратко можем да речем консервативна вълна. Сега много хора говорят за популизъм, за национализъм и прочее, но според мен е наистина, това е дълъг изследователски въпрос, но според мен е наистина, в западния свят това, което идва, са белези на, ако не консерватизъм, то поне консервативност, да го кажем така. Тоест, ако не е идеология, то поне е инстинкт. Обществен инстинкт да се хванеш за познатото, да се хванеш за сигурното. Точно тогава, когато либералният свят е подложен на преоценка, преосмислене и най-вече на опасности, които карат мнозина да се хванат за нация, за идентичност, за религия, за авторитети. Дали българите са в тая категория? Да. Също, макар че аз генерално продължавам, смятам, че посоката на въртение на нашия западен свят е към либерално, прогресистко, както искате го наречете. Това е генералната посока, просто защото сме се повече консуматори. Трудно ще накараш един човек да стане повярващ. Той просто ще плати на някого пари да го защитава. Но във всеки случай не снимем една такава консервативна микро-контрареволюция. Иначе генералният ход си е ясен. Българското общество, дали е консервативно или не? Според мен по-скоро да. Заради, ако щете, вродения традиционализъм, здрав разум и предпазливост. И заради застаряването, може би. Не объркваме ли категории и понятия? Застаряването е възрастова естествена тенденция, консерватизма е състояние, разбиране на обществото, ценности. Как биха могли да бъдат традиционни консерватори и хора, поколения след поколения, сред които са манифестирали на 1 май, на 9 септември, скандирали са БКП, КПСС, слава, вечна дружба, декларативно са се обявявали за вечно отстояване на идеите на развитие социализъм. Изведнъж сега консерватори. Как става? Не, изведнъж. Ваш колега веднъж ме попита консерватори ли са българите и аз си позволих да цитирам онзи филм «Опасен чар». Там има един такъв епизод. Единият инспектор пита другия, ти вярваш ли в прераждането? При което другия отговаря умерено, като всеки марксист. Долу горе въпросът е консерватори или са българите, може да получи такъв отговор, умерено, като всеки марксист. Вижте, това е, нека да го кажем, айде ще го кажа като въпрос. Шмекерват ли е българския консерватизъм? Не. А Пунтамара ли е българския консерватизъм? Пунтамара не знам дали е, но факт е в един момент, че се смесват идеите. Наистина има афинитет към традиционен морал, към понякога силната ръка. Макар че българското общество не стига до крайности. Това е хубав атестат. Има хващане за националното. Доколко има хващане за православието, по-скоро като принадлежност, а не като вяра. Но във всеки случай това е едно здраво стъпило на земята общество. Дали ще го речем консервативно по идеология, това е едно
по-скоро предпазливо общество на здравия разум. И от друга страна имаме наистина социални, понякога дори уравниловъчни идеи, наследство от предходната система. В това няма нищо чудващо. Струва ми се, в цяла Централна и Източна Европа тези две идеи, афинитета към традицията, понякога носталгията към миналото и социалното се съчетават. Понякога в едни наглед несъчетаеми категории. Да го кажа така, опозицията ляво-дясно на България е пресечена по 90 градуса от опозицията консервативно срещу обратното, както искате го наречете. И в консервативния сектор спадат и леви, и десни по икономически си възгледи хора. Дали това е автентично? Автентично е, струва ми се, защото май така и наоколо. Някак си в западноевропейските общества в момента наблюдаваме точно такава тенденция. Ляво-дясното деление намалява своята мотивираща сила, а делението консервативно-либерално, отворено-затворено общество, традиция срещу прогресизъм, всичко това изземва ролята на водещо общество. Грешка ли е това отклонение? Вие го нарекохте консервативна микроконтрареволюция. Да, на шега. Що за отклонение е това? Джордж Сорос има една книга «Ерата на погрешимостта», където изразява много сериозно съжаление от отказа на света на европейците, в частност от идеята на отвореното общество. А това беше притегателна идея. И много погрешно решихме, че това е, така да се каже, последната идея. Че е идеята, която ще прекрати идеите. Това се оказва утопия в момента. И както се вижда, може би за добро, защото все пак трябва да има някакъв баланс в общественото развитие. Едно и второ, като че ли вестителите на тази либерална идея се получи в българския контекст, се оказва просто вестители на една партийна мрежа, което също няма лошо, това са нормални неща, идеите се представляват от партии. Не бих казал, че е грешка. Може би е известно връщане на махалото, може би е известен обществен инстинкт за самосъхранение. И не на последно място, може би е логично следствие от предозирането. Кое беше предозирането? Говоренето и състоянието на свобода, падането на граници, толерантността, равноправието. Кое беше предозирано? Нищо. Свърхинтелектуални състояния ли бяха? Кое оплаши обществата? Просто досега с други общества. Някак си либерализма, като че ли се срутва под красотата на собствената си, под тежестта на собствената си красива претенция. Това е проблема. Защото в един момент ние трябва да кажем либерално, красиво и слава Богу. Това е Европа, това е нашия свят, той е културен, той е социален, той е свободен, това е смисъл. Само че като че ли достигнахме до фаза на едни изнежени общества. Общества, които не са готови да се борят за това свое достояние. Общества, които някак си казват... Я дай да извикаме на власт тук едни радикали да се справят с проблема. Някак си общества, които се разболяха при първия бацил. При първите мъже на границите с бради, тези общества се паникьосаха и посегнаха към радикални решения. Оказва се, че това са общества, които като че ли отдавна не са готови да се борят, камо ли да умират за идеите си, а тези хора, които идват отвън, са готови да умират. Естествено е, че те са по-ефективни, по-опасни. И се стигна до една крайност, в която се сблъскаха два лагера. Едни хора, които реагираха свръхлиберално на това, и едни хора, които реагират почти фашизоидно на това. Затова се радвам, че българското общество остана някъде далече от крайностите. Ние, може би, по традиция оставаме... Жълто. Това е блатото на посредствеността. Какво не значи далеч? Не съм много сигурен. Не защитават идеи. Няма ярки групи, които отстояват идеи, за които са готови на някакъв вид жертва. А може би предстои да се появят, а може би пък това е нормалността. Може би това е влизането в самата нормалност, в която имаме едни далече от крайности разположени хора, хора, които се опитват да водят нормален ежедневен живот, живот в който вярно няма големи разкази, но всеки има своя малък разказ. Може би това е нормалността, пак казвам. Драмата идва тогава, когато изведнъж се оказва, че архитектурата на света, такава каквато я познавахме, мислихме, че е тук и завинаги, се разпада пред очите ни, появяват се агресивни, изключително амбициозни регионални сили, появява се малко повече
центрове на власт и сила в световен мащаб. И тогава се оказа, че нашето добро старозападно общество трябва да се откаже от своята универсална, даже универсалистка претенция и трябва да се защитава. И тогава, когато става дума за защита, има два варианта. Единият вариант е или да гласуваме за крайни радикали, другия вариант е да проявяваме точно този здрав разум, който стои далече и от крайната либералност, и от крайната радикална консервативност. На този фон какъв е смисъл от въпроса консервативни ли са българи? Какъв отговор чакаме? Това е просто началото на поредица дискусии, което Института Иван Хаджийски ще се опита да направи в контекста на 30-та годишнина от промените. Вероятно ще продължим и с други въпроси от сорта на либерални ли са българите, социални ли са българите и прочее и прочее. Отговора, не знам дали ще го получим в днешната дискусия, има доста добри участници според мен на тази тема. Доктор Михайлов и Харалан Александров, Андрей Райчев, Нено Димов, Ангел Джамбаски, Кристиян Шкварек, ваш гост, чест. Боян Стефанов, кой ли не е, Ивайло Симеонов, кмета Елин Пелин. Ще го погледнем от всяка гледна точка, не знам дали ще стигне до отговор. Старши тренер Красимир Балоков. Старши, на този отбор. Старши тренер, ами не, струваме, че това ще е по-успешен отбор от националния отбор по футбол, като се има пред, защото в момента като че ли това е духа на времето, за добро или зло. Много изследователи го наричат популизъм. Аз обаче наистина смятам, че популизъм казва повече за формата, отколкото за съдържанието. Съдържанието е собствено консервативно. Ето това е смущаващия израз. Това е духът на времето. Днес духът на времето е консервативния повей. Преди 30 години конференция на тема демократи и либерални демократи ли са българите, какъв отговор би дал? Преди 30 години е стоял въпроса дали българите са либерални демократи. Този въпрос вече има своя отговор. Либералната демокрация е рамката, в която ние вече съществуваме. А преди 30 години... Никой не е поставя вече на съмнение. Тръгвайки да правят преход от комунизъм към демокрация, от държавна планова икономика към пазарна, как се самоопределяха българите? Как се родиха центрове за либерална демокрация, за такъв тип изследвания? Предполагам, че се родиха и с известно външно влияние и на гребена на тогавашната вълна. Всъщност... Либерална ли беше тогава вълната? Да, доколкото се либерализираше, простете, обществото, доколкото позападняваше обществото. И тогава авангарда на прохождащата демократична интелигенция се идентифицираше с либералната вълна. Да, така беше. А днес същите хора се идентифицират с консервативните. Не съм много сигурен. Или голяма част от тях. Голяма част от тогава либералите останаха и днес либерали. И това, между другото, им прави чест. Това е прави чест на голяма част от тях. Другият въпрос е, че сега като че ли някакси либералното е по дефиниция. Ние вече не го проблематизираме, ние не го поставяме под въпрос. Никой не го поставя под съмнение, слава Богу. Тук вече става дума за една идейна битка вътре в рамката на действащата либерална демокрация. Защото добра или лоша в България вече има либерална демокрация. Добра или лоша има и пазарна икономика. Добър или лош, нашият свят е западният свят. Света на Европейския съюз и НАТО. Това не се и не бива да се поставя под съмнение, според мен. Родиха се странни понятия, при това употребявани във всички сегменти, леви, десни, центристи и така нататък. Суросоиди, джендъри и така нататък. Нещо, което навява много неприятни асоциации, то дори отвъд 45-те години комунизъм назад във времето. Как се случи това? Надявам се, не виждам като човек, който се опитва да намери контрагледната точка във всичко или да намери нещо хубаво в очевидно лошото, но може би, ако има хубаво в това, то е връщането на политическото в политиката. Беше се малко деидеологизирало обществото в наша част от света. И някакси беше политиката се малко технократизирала, бюрократизирала. Че какво политическо като връщане в политиката има в тези понятия? Те са плод на известна радикализация на обществени групи, може би засягащи по-скоро интелигенцията, както я нарекохте. Но добре, какво отричат те? Не бих казал, че нещо отричат. Те се борят. И се борят за идеи. Това не е лошо. Едните казват, дайте малко да преосмислим цялата тая либерална догма. Другите казват, защо либералното да е догма. Либералното това е прогрес на човечеството. Те даже не го назовават много-много с думи. Между другото, това е един от изводите, който ясно ще се види днес в дискусията.
ако и доколкото ги има тия понятия, те съществуват без още да се назовават. Дори да е консервативно българското общество, то не се назовава превръщително консервативно, а и обратното. Но нека оставим това за онези, които ще дойдат на дискусията, просто това част от нея вероятно ще бъде излъчена по телевизия Европа. А, сигурно цялата дискусия. Съмнявам се. Защото тази дискусия ще бъде доста пространна, не знам, някак си тя ще отнеме доста екранно време. Пък и все пак искаме да оставим нещо за онези, които ще дойдат. Между другото, понякога дискусиите губят от тия пълни записи. И затова ние сме оставили, може би, най-интересната част само за онези, които ще дойдат. Вълнообразното идейно развитие на българското общество е доста смущаващо от някаква гледна точка, защото прилича на конюнктурни лъкатушения, което поставя под съмнение искреността при отстояването на идеи. Не споря. И не просто поставя под съмнение искреността, понякога поставя под съмнение и съвестта. Защото доста дволичие има, доста лицемерен морализаторски тон понякога има. Понякога има едни агитки, които остават, така да се каже, на върха с извинения, дълбоко неразбрани от собственото си общество. Понякога цялото интелектуално учение около тия неща води до една дистанция спрямо това, което мнозина предпочитат да наричат народ или граждани, или както искате, но всеки случай има една дистанция между елит и народ, която поражда рецидиви на популизъм и няма на кого да се сърдим, всички ние сме виновни. Така че съгласявам се, но ако има нещо хубаво, пак казвам в цялото това, то е, че като че ли пак си говорим за идеи. Без да ги разбираме. Не знам, не съм сигурен. Мъчим се да вникваме в тези идеи, поне съвестните измежду нас. За останалите не отговаря. Да, просто има едно обособяване, някакви нови елити, част от които може би в някаква степен разбират или си представят, че разбират от идеи, започват да водят дебата, останалите си избират по симпатии в кой отбор да се включат. Може би това е и плод на две много сериозни обстоятелства. Кои са те? Едното е пак това материално консумеристско общество. Като че ли няма вече как иначе да бъде. След като джоба не е радикално застрашен, няма как да очакваме радикализация на големи маси от хора. Извинявам се за вулгарно-материалистичната гледна точка, но струва ми се вярна в случая. Това също е известна нормалност. И второто обстоятелство са социалните медии, новите медии, свързано с това. Медии, които размиха разликата между политическо и лично. Медии, които направиха всичко лично, всичко харизматично, всичко зависимо от една личност, а не от политики, камо ли от политика. Тоест, зависимо от формата, а не от съдържанието. При този мозаичен свят, не знам дали би могло да бъде иначе. Ясно е, че няма как да очакваме от хората засипани от информация, на които им е връчен микрофона на Фейсбук в ръцете, да бъдат сами съдници и медия. Няма как да очакваме от тези хора дълбоко познание. За да има някакво поне елементарно познание, много си говорим консерватори ли са консервативни, ли са имали консерватизъм, автентичен ли е той. Всъщност, кажете, какво означава консерватизъм? Какво означава един човек да е консервативен? За тези, които се чудят какви са. Казано съвсем накратко, макар че това е доста сериозна претенция, това е човек, който има естествен афинитет към традицията, към естествените авторитети, заложени от религията и от предците. Това е човек, който има усет към неравенството. Той не вярва, че, разбира се, хората трябва да някакси са изначално неравни, той вярва в равния старт на тези хора, но някакси вярва в различната възможност те да отбелязват постижения. Не на последно място, консерватизма съдържа един здрав скептицизъм. Скептицизъм към добрата воля на всеки един иначе просветен разум. Консерватизма слага едни естествени граници и като че ли прегради пред проектните намеси в обществото. Намеси, които казват, хайде сега да моделираме едно по-добро общество през неправителствения сектор, през една идеология, през една административна принуда, пред една диктатура. Това най-общо е консерватизма. Като всяко
интуитивно ясно поле, понякога опита да го дефинираш допълнително може да породи противоречие. Да, и поражда. Поражда сложност и... Затова да го кажем така по-простичко. Аз през цялото време предпочитам да не говорим толкова за консерватизъм, защото това предполага идеология. А да говорим за консервативност. Защото това е обективно наблюдаемо. Аз имам предвид консерватизма като идеология и от тази гледна точка автентични носители ли са на консервативна идеология българите, близка ли им е идеологията консерватизъм. Иначе консервативност, консервиране, общо взето... Дори много... езиков въпрос, да. Така, автентични са и ще ви кажа защо. Просто това доказано е общество, което бяга от крайностите. Да. Ще се види ясно и в изследването. И това доказано е общество, което, за съжаление, е яло много бой и е формирало много мъдрост и здрава стъпка на земята. Още бой трябва да яде това общество и много новини трябва да изяде преди да разбере какво е сега поредната порция новини.